И здравейте хора, днеска ще реактваме на Skibidi Toilet. И да видим какво ще... Hello everyone. Така хора. Сега да видим. Полис! Чакайте! Я? Намерихме една тайна. За първи път те не убиват POV камерамана, а то сигурно защото нямаше ножки. Така, сега да видим. Тук е техната база. Сайентиста. Ето го G-мана. И ето ги титаните. Моля, къде от тия туалетните? Той го остави сам да се бие. Той май се разплака. Браво. Така. Каква е тази бомба? Той кръсти в охота на... Какъв хедбът. Да, той не успя да го флъшне. Той ще си щупи хамара. Да, щупи го. Само удряме. Има статик. Това за първи път го виждам на туалетна. Давай, убий го! G-ман умря, супер. Това беше трап. Това не беше G-мана. Рип. Човек, туалетни падаха с бомби. Титан спикърман се нарани. Един му спикър падна. Какво стана? Титан камерамана е наран... Мале, те го нараниха много. Сега какво ще правим? То не. Смисъл, трябва да го правят пак за втори път. Значи първо когато той за първи път беше така, трябва да го оправят. Сега ще ви покажа. Значи за първи път, когато той дойде, беше в 18 Skibidi Toilet. И той от тогава от 50 го апгрейднаха. 50 го апгрейднаха. Чакай. Тук е някъде. Да. И той беше най-добрият там. Но обаче сега трябва да го оправят. Защото... Сега аз си мисля, че това... не, човек, това ще вземе още... Значи... Чекайте да сравня малко. Той излезе от 18. И беше наранен по ръката Skibidi Toilet 20. И му взеха 30 епизода да го правят. Ама тук просто ръката му беше наранена. И след това го апгрейднаха. Значи...
Сега ще заеме към 40 епизода да го оправят. Пак. И това е проблем. Но може и Титан ТВ Мана да се завърне телевизора. Може и да се завърне, може и да не. Ох, че аз не знам, що гледам това. Значи, аз мисля, че имам идея защо е фалшивия Джиман. Значи, то може да са два периферата. Първия е, че то плюс това беше черна туалетна. А първо като излезе, беше бяла туалетна. И аз не мисля, че могат да се сменят туалетни от бяла на черна. И също това може също да е фалшивия Джиман. Защото първо, когато излезе, той нямаше лазери въобще. Чекайте, че тук е много равница. Ето тук. Той нямаше лазерни очи. Това е проблем, защото може и Титан ТВ Мана нищо да не направи пак. Може и пак да загуби. Не знам, то... Между другото, този ютубър е много известен. Най-известното му видео е това. Това да е с 165 милиона. А не! Това с 224 милиона или има по-известни. Да, има по-известни. Това за 235 милиона. Изчакайте. Трябва да разгледам още. Защото може и... Значи, аз мисля, че те могат да го завърнат, да го оправят, но ще го оправят за... Гарантирано е, че ще е повече от 10 епизода. Точно как се иде на туалетната. Но това е проблем, защото тогава те ще бъдат атакувани от истинския Джиман изцяло апгрейднат. Повече апгрейднати от този. Тук за 55 милиона показвания. И ще е също Scientist туалетната. Което е ужасен проблем. Защото има шанс да загубим. А и плюс това, видяхте ли как използва ножки? Това е от как... Значи той както използва това ножката на Титан ТВ Мана. Ето тук. Това са същите ножки. А и плюс това вече сме сигурни, че е... Откакто виждаме... Чакайте. Не. Чакайте. От факта, че не ето, може би е нещо...
Да, то това му е откакто Титан камерамана го нарани. Да. Не сме сигурни защо очите му могат да стрелят лазери, като те бяха наранени ужасно. Да. Ай да, то беше трап, защото хвърлиха много бомби и... Да. Или пък може да е истинския. О, мали, как ще му щупи главата. Тук използва ножките. И тук вече пуска огъня. И тук вече всички са наранени. Чакайте, ще се опитам да намеря истерек. Някакво тайно яйце. Мисля, че го намерих. Виждате ли тази червена кола? Виждате ли човека вътре? Как е оцелял? То може би е... Това може и да е от силите му. Как е оцелял? Аз тук първо си помислих, че той е инфектиран. Заради статика му на главата. То е защото е наранен. Добре, хора, щом излезе 66, веднага ще го кача. Между другото, това беше на стрим, като на живо. Първо, като удари 9 часа, когато винаги качва. Тоест 2 часа, защото той е американец. Може би. Той е, брат... Той... Не знам. Той е американец и сигурно качва в 2 часа през нощта. Може би. Да. Добре, хора. Що ми излезе 66, веднага ще го кача. Ще го заснема. И да. Добре, хора. Айде, чао от мене.